Само преди четвърт век в средно училище Асен Златаров се обучават 900 деца. Днес те са 247, като 35% от тях са от ромски произход. Правим всичко възможно да ги задържаме. И именно учебно-тренировъчната фирма е една от тези мерки, които се практикуват вече в нашето училище, вече 8 години. Първата виртуална фирма, която зрелостниците от специалност сътрудник бизнес услуги създават, е бутиков туристически оператор. Беше причупена точно през призмата на творческото мислене на учениците, което им даде един стимул наистина те да искат да работят в тази фирма, независимо по колко време ще трябва да отделят от личното си време. Днес тренировъчното предприятие е Кит на Шевица. Маркетинговото проучване на учениците е показало, че напоследък има завръщане към българския фолклор. Направи впечатление, че имаше випуск, който реши да отиде с народни носи на своя бал вместо с рокли, което показва, че българският фолклор все още е в сърцата на младите хора и смятаме, че имаме поле за изява, фирмата ще може да се реализира и ще привлечем все повече и повече клиенти. Младите предприемачи се учат на сплотеност и отговорност. По принцип съм индивидуалист. Тази фирма, която създадахме, много ни сплоти, за което много се радвам. Отговорността е голяма, особено в нашия отдел, защото това са сметки, това са пари. Ние отговаряме за заплатите на всеки един от екипа, да, от служителите. За постиженията и иновативния си подход възпитаниците на училището печелят множество награди от Международния панаир на учебно-тренировъчните фирми.